Игрите на българското детство. Днес разглеждаме CS1.6. Зима е, асфалта се пука. Тичаш по тъмните улици към кварталната интернет зала. В джоба имаш 2 лева, колкото за 2 часа игра. През прозореца вече виждаш светещите монитори и чуваш онзи специфичен шум на мишки, които щракат бясно. Влизаш и те удря миризмата на прашни компютри. Вадиш си твоята A4 тек мишка с топче и пускаш 1.6. Рундове по 2-3 минути, където ако те убият, чакаш, гледаш и стискаш палци на твоя отбор. Всеки има любимото си оръжие. Пешо, както винаги, е с АВП-то, Гош с шотгън, а ти си просто пич с щита, който го набутват винаги отпред. Dust 2 и Assault ги знаеш наизуст. Все едно са улиците пред блока. Има си така наречените камперски ъгълчета, които вече всички знаят, но пак някои се хващат. Останеш едно в 2. Всичките ти съотборници стават от столовете и почват да ти дават акъли. И това е моментът, в който се раждат вечните квартални приятелства. Излизаш от залата по-тъмно, с ръце миришещи на ефтин сапун от тоалетната и усмивка, която не можеш да скриеш. CS1.6 не е просто игра. Това е детство за много поколения. За още такива видеа, последете FPS Booster.